UFC 250, AK Белия дом, беше преди няколко дни и аз, UFC разбирач, ще дам моето мнение за файтовете. И какви трябва са следващите опоненти на файтерите, които присъстваха на картата. Мега силна карта, много красива, живото пеене беше много добро, началната церемония също така. Като цяло, всеки файт беше интересен, да, даже този на Джош Хокит и на Дерек Луис. Беше доста забавен, но стига съм яфал. Първият матч, за който ще говорим е Диего Лопес срещу Стив Гарсия. Диего Лопес в началото на файта го разбиваха, но нещо ми казваше, че този файт ще завърши като този с Жан Силва. Втория рунд и двамата влезнаха в покета, почнаха да се трескат много и Диего Лопес кара много хубава лява. Обаче първи рунд, бате, това няма го забравя. Отнемо доста време на Диего Лопес да се сети, че брадата му е направена като Nokia телефон. Да, забравих да адна, че му направиха една от най-добрите снимки of all time за UFC. Вече следващия му опонент, според мен, трябва да е Яир Родригес. Мисля, че вече е време да видим този файт. Но файтът е перфектен и двамата имат биф от доста време. Да, Яир е малко overrated, но ще стане доста добър файт на 100%, обаче съм сигурен, че Дана Уайт и Хънтър ще направят Алджамейн Стърлинг и Диего Лопес, така че е по-вероятно да видим този файт. Нека поговорим обаче малко за Стив Гарсия. Той се представи много добре първи минут, много го натискаше, обаче му трябва още експириенс. Мисля, че най-добрият му опонент, който в момента мога да му дам, е Еран Пико. Двамата са доста добри боксери и Еран Пико се представи доста добре в последния му файт. Имат доста мид-чинове, нали. Този файт е малко е така, който вкара първия силен удар, ще победи. Следващият файт е Бол Никъл срещу Кайл Далкус. Файтът мина точно как си мислих. Бол Никъл го доминираше през цялото време на земя и на стойка и го нокаутира в първи рунд. Време е да дадем на Бол Никъл топ 15 файтер отново. И според мен той трябва да е Джаред Канониер. Той е ветеран и обаче е леко лоснат и мисля, че това ще е добър тест за Бол Никъл, да видим дали е способен да се бие срещу топ 15 хора. Сега е време да говорим за Кайл Далкус. И той е никой, братле. Бате, той трябва да се връща в Cage Fury. Мястото му не е в UFC-то. Няма какво още да кажа за него. Макс да му дадат още един шанс срещу някой рандом, но и тогава ако падне директен кът. Марисио Руфи срещу Майкъл Чандлър. Марисио Руфи се представи уникално. Промяната му от Файтнърс до City Kickboxing явно му се отразила доста добре. Волко му беше в корнера. Той натисна много сериозно Майкъл Чандлър, доминираше го през целия файт. И даже накрая предложи брак на жена му. Колко по-добре може да стане от това. По принцип се говори, че добър матчъп за него ще е Чарлз Оливера за BMF титлата, но Чарлз Оливера не мисля, че ще иска да се бие срещу някой, който е толкова под него. Ще има шанс да видим Чарлз Оливера и Арман Царукян за BMF титлата. И затова моят пик за следващия му файт е Матеуш Гамрот. Ще е готин файт, ще видим дали Руфи може да стъпне тейкдауновете му, докато Майкъл Чандлър, това му беше най-лошият перформанс, който сме виждали. По принцип, като някой файтър излиза в UFC-то, има едно малко квадратче долу-ляво, в което пише, например, някакви постижения за файтъра, например, втория с най-много събмишени в лайтуейт категорията. В него знаете ли какво пише? Че е победил Тони Фъргюсън в UFC 274. Буквално това беше. Според мен трябва да му се даде Бенил Дариуш и който падне да бъде кътнат от UFC-то. Още не мога да повярвам, че не се пенсионира. Явно мисли, че има шанс да се бие срещу Конор Макгрегор. Не знам как не го калотна. Дерек Луис срещу Джош Хокит. И този файт мина как си мислих. Джош Хокит беше много по-бърз, много по-добър от Дерек Луис. Имаше доста по-добро кардио. И като цяло беше готин трол файт. За хората, които си мислят, че той не може да направи армбара, братле, той тролеше, за да може в социалните мрежи да се говори повече за него. Аз и трябва да ви уча, бе, хора. Аз и трябва да ви уча. Мисля, че добър следващ опонент за него е Мишел Обама. Не, арестия гаврата на страна. Следващия му опонент, според мен, или трябва да е Алекс Перера, защото той го колотна, но има шанс да е Сергей Павлович, защото има доста хора, които трябва да се бият за титлата в момента и трябва да мине някакво време. Дерек Луис не му остава много време в кариерата му като MMA файтър.
Той вече държи два рекорда. Един е за най-много нокаути и новият е за най-много пъти нокаутиран. Пред мен просто трябва да го метнем на Валтер Уокър, да го събмитнем с хилхук и да се пенсионира. Наистина, това е най-доброто нещо за него, което може да стане. Шон Омали срещу Айман Захаби. Този файт обаче не мина, както си мислих. Шон го нокаутира втори рунд с стил, после е мотна докато пара, а аз в миналото видео говорих, че не е нокаутирал никой от доста време. Мисля, че трябва да се бие обаче за титлата срещу Пьотър Ян, той го колотна, защото Мераб е още инджернат. Дали ще победи Пьотър Ян? Това е въпрос за друго видео, няма само да го коментирам. Айман Захаби имаше странен план за този файт. Той искаше да отсече краката на Шон Омали, да довърши файта така, обаче не можеше да метне нищо друго, освен леки киковете, защото Шон Омали го каунтърстрайкваше през цялото време и той всъщност така беше нокаутиран. Мисля, че добър опонент за него е Дейвид Мартинес, защото той трябваше да се бие срещу Умар Нурмагомеров, но се инджърна и още рекъвърва. И сега Омар ще се бие срещу Сон Кядонг. Алекс Перейра срещу Сирил Ган. Бате, как да съм сериозен? Кога Сирил Ган ще му направят проблем, че чиитва? Пича бърка в очите, държи ръкавицата на опонента си и сега мята 12 удара на Перера в задната част на главата. Как да съм сериозен, братле? Бата, даже не мисля лафи за този тъп французин, брат. Той ще се бие с Том Аспинал. Ти се моля се Том Аспинал да го разбие. Том по време на Белядон се съгласи на файта и каза, че започва да тренира. Файта мисля, че ще е на UFC Париж в септември месец, но още не сме сигурни. Перера изглеждаше много бавен на хевивейт, но според мен изчакваше да метне някой силен страйк, да може да приключи файта по неговия начин. Той трябва да рекърне и трябва да помисли много добре дали ще продължи да се бие на хевивейт или на лайт хевивейт. Ако продължи обаче да се бие на хевивейт, мисля, че ще е добра среща, ако е с Джош Хокит, защото Джош Хокит го колотна и каза I'm gonna chama on your mama. I'm gonna chama on your mama! Обаче, ако е на лайт хевивейт, трябва да е срещу Карлос Улбърг. Той ще се възстановява от скъсане му менискус и мисля, че ще е точен тайминг, ако Перера се върне, защото и двамата са в топ кондиция. Джастин Гейчи срещу Илия Топуря. Преди да започнем, искам да прочита нещо. Извинявам се на Джастин Гейчи, че казах, че ще го разбият първи рунд. Подцених го и не му ударох нужното уважение. След като гледах представянето му, осъзнах, че съм сгрешил. Джастин показа, че е корав боец, истински шампион и човек, който заслужава уважение. Признавам, че прогнозата ми беше лоша и не отразяваше качествата му. От днес нататък ще мисля два пъти преди да се съмнявам в него. С уважение, UFC разбирач. Нека продължим. Знам, че загубихме една от най-добрите звезди на UFC-то, които сме имали, но трябва да го погледнем така. Джастин Гейчи всеки път, когато е излизал, си е дал мозъчните клетки на нас, зрителите, за да е интересен файта. И да го видим как взима титлата за първи път като много голям андердог. Беше се едно гледам филм на живо. Да, миналото видео казах, че това не е Роки и че няма как да стане, но той разби Илия Топуря. Поред мен обаче той трябва да ретарне. Наистина нещата не стават по-добри за него. Това е перфектният ендинг, който може да има, защото Арман ще му вземе титлата и мисля, че ще направят този файт. Илия. Ох, Илия. Какво стана, бе, брат? Как ще се предадеш в четвърти рунд, бе, брат? Един мъдър човек обаче е казал, ако летиш твърде близо до слънцето, ще се опариш накрая. Братле, погледнете му фейса преди файта и сега след файта. Това не е моят год, братле. Това определено не е той. Пича прилича на мъпет. Как става това? Колко силно удара Джастин Гейч? Илия може да е по-добър във всеки аспект от Джастин, но Джастин е по-добрия файтър. Джастин се справя по-добре в някакви хаотични ситуации, в които не можеш да тренираш в залата за тях. Видяхме, например, как има някакви странни удари, как беше ударил Илия с една дясна и беше канекнал с горната част на кокълчетата. Това не беше рандом, това е истински удар и явно наистина много боли. Също така видяхме коляното в края на четвърти рунд, което накара Илия да куитне. Иначе това, че Илия е паднал един файт, не значи, че не може да е най-добрия. Погледнете, например, GSP, Mighty Mouse, Джон Джонс. Те са имали загуби и пак са най-добрите. И не, няма да включа Хабиб в този разговор. Според мен, Илия трябва да рекъвърне, ще му трябва доста време и може да се бие с победителят от BSD и Пади. Ще е готин матч, но има шанс
да се върне на Featherweight и тогава ще се бие за титла. Само си представете пресконференцията, ако Пади и Топоря се бият. Я Дингас, я Сасич, shut up, shut up. Но дойде времето да ви благодаря много, че гледахте до края. Това значи много за мене. Ако се кефите на подобен вид контент, можете да последвате TikTok ми и Instagram ми. Ето ги на екрана, ще ги има и долу в описанието. Ако видеото ви е скефило, можете да харесате, да се абонирате. И вече знаете, ако не ви е скефило, можете да напишете, че нищо не разбирам от UFC-то долу в коментарите.